Слухала? А? Кво? Или много стръмно ти идва? Да. На първа ли си или на втора? На първа. На втора. На първа? На втора. Яра е зе. Обръщай се. Качи го. Зори, от двете страни ще види той зор, не може да се засили, става първа само копай. Втора не знам дали. Мука втора да пробва, мисля, че окачвате е тази лявата страна. Той няма гума. Той без гума се качваме на по-сложни места. Шумата го тук. Някой нещо ще казва ли? Ай, добре.